Леле! Майко мила! Вилчо! За много години! Здрасти! Добре, ти как си? С рукцата тука. Голяма радост, голямо нещо. Тръгваме, чакаме. Тръгваме ли? Мартеничка нема ли? Мартеничка нема ли? Не бе, аз си имам, а на мотора нема ли? Не си е вързал добре. Добре съм, супер. Ти как си? Ти как си, викам? Разбрахме се, разбрахме, да. Разглоби го, сглоби го. Като го видех на снимка, батко, приплака ми се. На тебе не знам какво ти е било. Ти ли го? Ама ти ли го разглобя? Да, не, смисъл за лагерите и ДФР чернира му давахме майстори, че пластмаси вътре, другите масла, работи. Ти си ги такова? Еми да. 300 лева. Какво 1300 лева? Еми акумулаторно, нови. Леле! Всека година или... Аз миналата година, да. Така може, така може. Те бати въздуха плътнаха. Ма батко, скъпо удоволствието, аз не вервах, колеги след и ми казват... Скъпо, ама гумите не беха панувани, акумулатора не беше пануван, слагам когато са. За много години! Амин, дано! Да ви кажа и на вас добър ден! Днеска, за които знаят, които не знаят, аз ще кажа, има откриване тук на Панчарево на язовира, ние за там сме тръгнали. Преди това имаше много голяма група, сега също станахме само ние. Добре. Той... Какво? Не мога да видя. Давай, готови сме! Юпи! Така както казах, днеска на язовира на Панчарево има откриване, шествие за мотосезона 2019. Първо ще бъде тук и след няколко дена направо отиваме на Александър Невски. Там ще бъде най-голямото откриване, най-забавното, както всяка година, така и за напред. Здрасти, здрасти! Ей, браво бе! Браво! Америко! Тази година пожелавам на всички колеги безаварийно да е, с акъл, внимателно. Също се отнася и за мен. Благодаря, Костя. Благодаря, да. Трябва да сме по-внимателни на пътя, да не бързаме. Никога не изпреварвайте времето. Няма как да го изпревариме. Но, честно да ви кажа, доста вече ме шубе да карам в София. Доста е опасничко. Значи, красота. Така на мотора всичко ти изглежда много красиво. Минавам с колата, въобще не ми харесва. Друго си е с мотора. Друго си е да си на звера. Липсвам ли ти звер? Какво е това, бе? Някакви кашони, някакви работи. Дали ще има хора сега? Доста колеги заминаха на там. Сега ще видим. Той е супер близко, между другото. Тук е. Го е. 5 минутки и сме там. Засичайте. На машината няма време да мислиш. Хора, това е лошото, че тук една секунда да се разсеяш е най-голямата грешка. Може да стане много неща. Нямам гума. Гумата е заминала. Честита нова година, 2019. Ето. Стигнахме. Вау. Така да се намушкаме, да се подредиме, да ни е готино. Ратата. Как си? Що не си с мотора?
още не е готов. Не си го обслужил ли? Къде се намираме? Къде се намираме? Къде се намираме? На Панчарел сме. Не сме на Хавайта, вика. Ето го звера. Къде е звера? Ето го звера. Изчистен, оправен. Ох, готов е. За атака микс. Ох, да. Брутал. Хард брутал метал. Ето ги. Този мотор, що ли ми е толкова познат? Това да не е кушията. Как го облепи обаче, Аро. Хубав е. Бета. Да. Много. Тъмън за тебе си говорех. Какво става? С мотора ли си направил? Става ли? Мотора с жената, с децата. Те с колата ти с много ясно. Снима. Кое? Камерата. Ама какво снима? Ти да Аха! Аз каква съм шматка. Официално откриваме сезона, банда. Аз го откривам по-точно. Че трябваше да му правя преглед за страховка. Поне готиното е, че на прегледа е 2 години. Тази година като го направиш, 2019, 2020, 2021 трябва да направиш другия преглед. Мерси. На 2 годинки е готино. Тръгваме по познат път, както знаете, от миналата година имам видеа. Сега пак ще минем от тука. Сега ще видим как е пътя, пясък, мясък. Умерено темпо се разбрахме, защото въобще няма сцепление. Но е топличко, днеска го дават 20 градуса така че сме нацелили супер време. Супер! Елегантно, готинко, възпитано. Така най-харесвам аз. Но много хубави чопари има, много хубави мотори. Може би някой ден ще си взема. Красотичка. Пролета си дойде, лаленцата цъфнаха, джанките цъфнаха. Изобщо много яко. Веригата беше станала много мръсна. Изчистих я. Нормалните работи. Верига, пиньони, масло, филтри. Това са си нормални работи, които трябва да се правят, за да мотора да те слуша и ти да си доволен, да си спокоен на пътя. Трябва да се обслужват тези неща. Както колата се обслужва с масло, на скорости, на двигател, така и на мотора. Его, това седи от миналата година по този начин. Няма и да го оправят сигурно. Ето го президента. Как съм забравил да стискам тия съединители, тия жила. Ръцете ще ме болят после, ще ми се схванат. Пасарел си е много готино. Местенцето изобщо, балканче, въздух чист. Иначе много ми се кара на мазут. Бати пътя! И пристигнахме. Караванката, лодчицата, въдичката и ти дреме на шапката. Така. Руки. Какво има назад ли? Свирка да е? Верно е. Ще го мислиме тогава.
карам от време на време. Тук си слагам краката отзаде. Тук не ти ли е удобно отпред? Не, удобно ми е, ама от време на време сменям стила. Брат, това е много брутално, бе. Удобно е. Батко, ой, цапал си се с лютеница. Даваш на контакт, Така? това палище. Това е много лошо. Това ти е втора, трета, четвърта, това ти е първа. Значи първа, втора, трета, четвърта. Майко мила! Леле. Ау. Той е много голям звяр. Леле, това как работи, батко? Това удоволствие е уникално. Колко удобно. Уникално. Леле, бате. Знаеш от кога не съм се разтрепервал, като седем на мотор? Сега се разтреперих. Колко готино. Това направо ми си идваше... Няу. Изтумби ли си? Нека ти е какво? Благодаря. Моля. Моля ти се. Не е било нарочно. Темчето, доволен ли си? Не. Върви много е древен и на 15 км отворихме двигател. Армията. Това е банда. Открихме сезона. Хъпнахме, пинахме. Сега е време да се прибереме, да направим видеото. Много готино се получи днеска. Надявам се този сезон да е хубав, да е топъл, да е приятен. Много яко открихме сезона. Дойде време да сме си на моторите, това е най-готиното. Браво, Пуста, какви бързи же. Леле. Ево. Охо, тук нещо е станало. Оли иска да изправи фото. Ще дойдат, дали ние да тръгваме. Кое е най-важно? Ти какво направи? Нещо не знаеш на срещното, не може да разбереш какво не е. Ай си ходим. Баси. Чуета колко е напушена, бе? Кой бе? Тя е пияна, бе. Тя е пияна. Вика, звънали сме на 911. Те са в Америка. 911. Ах ти дивотията. Той доколкото разбрах, оттам е дошъл. Защото вижда човека какво говореше, вика ти какво направи, влезна в насрещното и той вика не разбрах какво стана. Как е влезнал в канавката, само той си знае.
Но това е много опасно така. Човека е на години, вижда се. Има хора, които са голями шофьори, наистина. Но просто може би в един дан момент, както аз, както всичките, трябва да прекратиме с шофирането. Внимавай по-леко долу. А колегата вика, че тя звъннала на 911. Ма ние нямаме 911, ние имаме 112. Оле, леле. Ако е карало тука и е влезнало в канавката, това нещо е станало. Или той е изгубил контрол над колата. Има нещо, ама никой не знае. Благодаря ви, че бяхте с мен. До нови срещи и умната. Най-вече умната, а ако не, русата. И да се знае. Това отиват сигурно за дядото. За катастрофата май. Да. Как се беше метнал?